Българската стопанска камара е против идеята за мораториум върху вноса на баклук. Вчера премиерът предложи тази мярка заради разкритията от края на миналата година. Според председателя на парламентарната екокомисия обаче Евелина Василева, мораториумът е необходим, защото проверките около скандала с италианския баклук могат да отнемат година. Позициите по темата от Николай Минков. България е изнесла през миналата година с 10 пъти повече отпадъци, отколкото е внесла, сочи справка от Екоминистерството. Вносната смет се използва основно в циментовите заводи и тецовете за гориво, а в рециклиращата промишленост за производство на суровини за индустрията. Тази класическа еднолитрова бутилка за минерална вода след рециклирането си ще се превърне в 10 грама гранулат. Поради тази причина от Българската стопанска камара призоваха да не се налага забрана върху вноса на отпадъци. От отпадъците се получава основна суровина както за химическата, така и за металургичната индустрия. При евентуално спиране вноса на отпадъчни продукти би се получил вакуум. От бранша предупредиха и за социални последици. От Българската стопанска камара искат спешна среща с новият министър на околната среда и водите. Емил Димитров им отговори така. Не казвам, че ще въведа мораториум, но по всяка вероятност ще дам указания на директорите на РИОСВ-тата. До приемането на новата форма на контрол и одобряването и от премиера, да се въздържат от издаването на разрешения. Те са самостоятелни при взимането на своите решения. Закон им позволява те да издават, те да контролират. Аз съм им само работодател. Пред БНТ председателят на парламентарната комисия по околна среда Евелина Василева обясни защо е нужно да се въведе временна забрана за внос на отпадъци. Това е мярка, която цели до провеждане на проверките да наложим временна забрана върху вноса на отпадъци. Смятам, че реалистичният период е в рамките на до година. Днес стана ясно, че със заповед на министъра на околната среда ще се сформира междуведомствена работна група, която трябва да изработи новите правила за контрол на отпадъците.